Започваме с водещата тема от деня. Пореден ден Висшият съдебен съвет обсъжда отстраняването на Иван Гешев, но този път в негово отсъствие. Главният прокурор замина за Страсбург, където утре ще бъде изслушан от евродепутати по случая Барселона Гейт. А как преминава дебатът на магистратите днес, ще ни каже Теодор Лазаров, който го следи. Добър ден! Здравейте! Второ поредно многочасово заседание на пленума на Висшия съдебен съвет във връзка с предложението за предсрочно освобождаване на Иван Гешев от поста главен прокурор. Миналия четвъртък кадровиците дебатираха близо 14 часа, като днес тяхното заседание е 8-часово и продължава. Припомня, миналата седмица изненадващо вносителите на първото предложение оттеглиха първото си искане за отстраняване на главния прокурор. Затова и в днешния ден те дебатират единствено върху второто. Това означава, че те трябва да установят уронил ли е Иван Гешев престижа на съдебната власт, използвайки израза политически буклук по време на пресконференцията, на която той скъса своята оставка. Отново предмет на заседанието бе емоционалното състояние на обвинител номер едно и обстоятелството дали той е използвал въпросния израз в състояние на афект. В хода на заседанието бе изслушана неговият заместник главен прокурор Даниела Машева, която разказа за оперативката в кабинета на Иван Гешев. Провела се един час преди пресконференцията, на която той скъса своята оставка. Тя разказа, че поканени са били всички заместници на главния прокурор, след което той е поискал от тях да се подредят около него на масата. Единствено срещу тях бил оставен да седне Борислав Сарафов, след което Иван Гешев разказал за заплашителното писмо, което е получил и излъчил част от записа, за който се предполага, че е с представителя на Висшия съдебен съвет Йордан Стоев. По средата на записа Сарафов станал и си тръгнал. Какво още се случи в хода на днешното заседание, да видим в следващия репортаж. Главният прокурор отново намеси политически имена в процедурата по освобождаването си. Вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. И вярвам в родината и в български народ. А в заседателната зала Иван Гешев настоя за две експертизи – лингвистична и социологическа. Единственият вариант, за да има такива реални данни, е социологическа експертиза. Няма никаква друга обективна форма, под която това да се установи. Аз си признавам, че никога не съм чувал за социологическа експертиза в каквото и да е производство. На мене не ми е ясно какви обстоятелства ще изяснява и какво те ще ни помогнат. Преценката за уронването на престижа или липсата на такава от изказването на господин Гешев ще бъде направено тук. Но магистратите категорично отхвърлиха и двете искания, след което в залата влезна заместникът на Гешев, Даниела Машева. Тя разказа, че час преди да скъса оставката си, главният прокурор бил неузнаваем. Винаги той се държи много по-ведро, много по, ако щете, лъчезарно. Този ден просто така, може би, излъчваше, беше сложил като че ли една маска. Ако някой мине през нея и няма емоция на 15-ти, когато съм отишъл, значи, как да кажа, не е човешко същество, може би. Машева потвърди и за оперативката, час преди емблематичното късане на оставката на Гешев. Господин Гешев, като изразяване на емоция, се върна в естественото си, в обичайното емоционално състояние. Но казвам ви, това стана, може би, половин един час след конференцията. А какво би последвало, ако днес се гласува отстраняването на Гешев? Ако президентът е изчакал произнасянето на Конституционния съд, тогава той просто може да върне, така да се каже, за още едно разглеждане от страна на Висшия съдебен съвет. За Евронюс България, Теодор Лазаров.
Главният прокурор Иван Гешев се яви тази сутрин във Висшия съдебен съвет заедно с адвоката си. Около обяд обаче и двамата напуснаха сградата на кадровия орган, тъй като поради служебен ангажимент предстои Иван Гешев да пътува към Европейския парламент, където да отчете дейността на прокуратурата във връзка с противодействието на корупцията по високите етажи на властта. От пресъобщение на държавното обвинение разбираме, че той ще даде конкретна информация относно разследванията Барселона Гейт и златните кюлчета. Въпреки че Иван Гешев и адвоката му си тръгнаха по-рано от заседанието, то продължи. Така решиха да действат кадровиците. Преждевременното оттегляне от дебата на главния прокурор провокира и коментари от страна на част от кадровиците. Да чуем какво казаха те. Кога разбрахте, че има опит за овладяване, както вие казвате, на съдебната система? Вярвайте ми, доста отдавна, вероятно доста скоро след избора. Трябва да си дадеме отговор на въпроса дали тази процедура е наша или тя е инспирирана от друго място. И ако не може да убедим обществото, че тази процедура е изключително и само наша, аз мисля, че оттам нататък ние по никакъв начин не можем да говорим за това, че ние се бориме за независимостта на съдебната власт. Ще приключи тази процедура, горе-долу е ясно как ще приключи. Вероятно ще има и нормално да има следващ избор. И вероятно нещата съществено няма да се променят. И за това ние ще имаме съвсем сериозна заслуга. След като кадровиците изчерпаха доказателствените искания, те преминаха и към изказвания по същество. Те продължават и към този час. Такива направиха вносителите. На такива имат право и всички останали представители на Висшия съдебен съвет. А на въпроса дали днес ще се стигне до гласуване, това предстои да разберем, тъй като сред кадровиците има и такива, които са на позицията, че Иван Гешев отсъства и не би било правилно подобно решение да се гласува в негово отсъствие. Припомням, че след последните законодателни промени прагът от гласове, с който може да бъде отстранен главният прокурор, бе намален на 13 гласа. Самият главен прокурор се обърна към Конституционния съд по този въпрос, като се очаква следващата седмица да бъде образувано и конституционно дело по този въпрос. Благодаря ти за тази информация. Теодор Лазаров, остава да проследи как ще завърши тази вечер заседанието на Висшия съдебен съвет.